Добро утро! Епизод номер 656 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а темата за тази сутрин е трудностите едновременно мотивират и изтощават. Така, понякога в началото на тренинг дните стартирам с въпроса към менеджерите в групата за това да споделят кои моменти в цялата им кариера са оставили отпечатък в съзнанието им и са били най-удовлетворяващи. И често се получава това хората да кажат: най-удовлетворяващи, най-изплутяващи, най-мотивиращи са били определени трудни моменти, в които не са ни стигали хората, но въпреки това сме успяли да постигнем нещо. Или с колеги, които са току-що наети, е изпълнен стабилно проект, който изисква много по-опитни хора, или в много по-кратко време нещо се случва. Общо взето, накратко казано, моментите на някакви трудности, преодоляване на някакви трудности, след това, нали, отварянето на виното и рефлексията след тях и празнуването остават отпечатък. И след това, естествено, следва другия въпрос, а именно, кои са пък моментите или ситуациите, които ви демотивират? И парадоксално ли не, се получава същото. Демотивират или изтощават моментите, в които няма достатъчно хора, или имат хора, които не са достатъчно опитни, няма достатъчно време за свършена определена работа, или пък има чувство за безпомощност, че работата е прекалено много и не се вижда края. И какво се получава тук? Едно и също нещо под формата на трудностите, и по трудности можем да приемем, че има някаква задача или някаква цел, която трябва да се постигне в условия на ресурсно ограничение. Нямаме време, нямаме достатъчно хора, или пък те не са достатъчно опитни. В един случай, и то забележете самите хора, т.е. това не е запитване, нали, между различни групи, това са едни и същи хора, които в един случай извикват в съзнанието си в много светли краски това, че са успели да постигнат нещо заедно, а в другите случаи, и то в условията на трудности, а в другите случаи основните демотиватори в работата им, които водят и по-скоро генерират такова усещане за безпомощност, са нескончаемите трудности. И истинският въпрос е: защо в първия случай или в някои от случаите трудностите мотивират и са източник на удовлетворение, в другите случаи пак подобни трудности са източник на безпомощност и отчаяние, дори в някои случаи. Кое прави разликата? И преди да продължа с моите разсъждения и анализ, ще поканя вие да си отговорите за себе си. Лично за вас, благодарение на какво в единия случай трудностите предизвикват удовлетворение, мотивация, фокусиране, отдаденост, а в други случаи същите или подобни трудности предизвикват отчаяние и безпомощност. Кое е нещото? Очевидно не е нещо в самите трудности, защото те са си такива, каквито са. И очевидно е нещо у вас, т.е. у хората, които гледат, което определя дали това, че нямаме достатъчно хора в момента или те са прекалено начинаещи, дали това ми действа мотивиращо или ми действа демотивиращо. Кое е нещо, което прави тази разлика? Така, след тази драматична пауза, всеки сам за себе си ще си намери отговора. Кое е нещото, което у него превръща едни и същи трудности в мотивиращи сили или в причина за демотивация и безпомощност. Но ключовото нещо е отправната точка, която си е у вас. Не е във външните трудности, а е у вас. И честно казано, тук съвсем прозаично, човек, за да има силата да види в трудностите нещо, което го мотивира, той трябва да има желание за
сблъсък с тези трудности, желание за работа. Кога обаче, а когато няма желание за работа, дори най-малкото работно натоварване всъщност има ефекта на досадата, на така, раздразнението и така нататък. Истинският въпрос е кое е нещото, което ви помага да сте в това състояние, да искате да се срещнете с колкото се може повече трудности. И това, което често се появява, е, че хората имат нужда и желание да срещнат трудности на първо място тогава, когато чисто физиологически, ако щете, са отпочинали и са в добро ресурсно състояние. Тоест, почти е невъзможно човек да погледне на някои трудности, които има пред себе си, ако е изморен, ако е имал дълго време без почивка, ако има конфликтни отношения и недобри взаимоотношения вътре в компанията или с клиенти, или с доставчици и така нататък. Тоест, ако не е в ресурсно състояние. Тоест, първото нещо за това, което може да направите, за да и вие, и хората около вас да гледат на трудностите като на мотиватори, е чисто физиологично хората да са отпочени в добро състояние. Физиологията на първо място, след това вече емоционалното състояние. Тоест, доколко са и под емоционално състояние имам предвид, доколко са емоционално балансирани. Тоест, когато имат фундамента, да могат да посрещнат чуждия дисбаланс в емоциите. По това може да разпознаете дали сте в момента емоционално балансирани, ако чуждия дисбаланс ви дебалансира. Ако чуждите емоции, гняв, тревожност и така нататък, леко и лесно ви се предават върху вас, значи и вие сте в такова състояние, в което по-летливо състояние, в което сте податливи на чуждите емоции. Това означава, че източникът на вашия баланс не е вътре във вас, а зависи от това колко е добра и спокойна средата навън. Така че, първото нещо, скъпи хора и скъпи слушатели, е да се фокусирате върху физиологически да сте добре, т.е. отпочинали, нали, добро състояние физиологическо, на второ място емоционално. И нататък, тогава, когато човек е здрав, отпочинал, най-естественото нещо е да се сблъска, т.е. тогава се покарва този корен на приключението, да видим какво е възможно, да тестваме ръба на възможностите, единствено и само тогава. Когато съм отпочинал, когато ме сърбят ръцете за да тествам, не, какво е възможно. И това всъщност, вече към края на днешния епизод, може да е сигнал, ако хората ви са гледат на трудностите като на причини за безпомощност, за поедна безпомощност, отчаяние и раздразнение. Една от първите неща, които може да направите, е да обърнете внимание на тези две неща, физиологията и емоционалното състояние на хората. Сега, по подразбиране, всеки сам се грижи за тях, но нали, колкото повече време минава, толкова повече се давам сметка, че нещата, за които не се говори, са толкова важни. Нали, всеки сам трябва да се погрижи за физическото състояние, всеки сам трябва да се погрижи за емоционалното състояние. И после, обаче, ако човек не ги отработи от тези неща, ако не им е обърнал внимание, а фокусът му е само върху гасенето на пожари, съвсем естествено нещата да не се случват лесно. И в заключение ще ви поканя сега да замерите на скалата от 1 до 10 доколко сте удовлетворени на първо място от вашето собствено физиологическо и емоционално състояние. От 1 до 10 на 10 всичко е, нали, перфектно. И забележете или по-скоро изследвайте какво ви е необходимо да се предвижда една стъпка по скалата на емоционалното и физиологично състояние, за да може да гледате на новите трудности като на мотиватори, а не като на изсущаващи фактори. Това беше за днес. Хубав ден, ви пожелавам и до скоро!